Във видеото ще видите както упражнения, които ще подобрят техниката ви, така и упражнения за взривна сила, корем, гръб и рамо. Приятно гледане! Тренировката ни започва с няколко различни упражнения за корем, гръб и рамо. От всяко упражнение се правят по 20 повторения. Общо повторенията трябва да станат 400 и сме готови. Преминаваме на следващите упражнения, които са за взривна сила. Отново правим по 20 повторения от всяко упражнение. Следват и упражненията за техника. Първото упражнение е дрибъл между шапки. Бутаме топката с външната част на кракът ни, след което с вътрешната и повтаряме отново същото с другия ни крак. Дърпаме топката, след което я докосваме с вътрешната част, отново я дърпаме и отново с вътрешната част, само че на другия ни крак. Дърпаме топката и я докосваме с външната част на кракът ни. Следващото упражнение е дрибъл между шапки. Идеята е топката да бъде близко до кракът ни и да изпъваме максимално глезена си. Като за финал на тренировката ни, ще ви покажем няколко упражнения, с които можете лесно да преодолеете противник по време на тренировка или матч. Тръгваме, докосваме топката с вътрешната част, след което я прескачаме отново с него и я бутаме наляво. Прескачаме топката с десния си крак и я бутаме наляво. Прескачаме топката последователно с левия и десния си крак и сменяме посоката. Бутаме топката леко вдясно, след което рязко наляво. След което първо с вътрешен, след което с външен. Благодарим ви, че изгледахте това видео. Абонирайте се за още подобни видеа.